Почваме с наградата за ретро-кола на събора. Имаше ожесточена борба между много вражда, но в крайна сметка, благодарение на 3265 чарка, които служат за поправяне на колата, открити в тази кола, тя все пак печели първото място. Петър Димов с Ford Escort. Следващата награда е за Car-Audio на събора. Тук имаше големи тресни. Аз лично не чух Рамщайн да се слуша, но все пак. Наградата печели Александър Иванов с Ford Focus. Следващата награда е за най-добра чуждестранна кола на събора. The next prize is for the best foreign car of the meeting. And the winner is Rado Konstantin with Ford Fiesta. Една от най-интересните награди за мен, за автомобил на събора. Ами, какво да ви кажа? По-скоро си е направо заслужена наградата, която отива при Данил Запрянов със своят модел. Наградата е един прекрасен гравиран автомобил на Cool Ford България. Следващата награда е за най-технически грамотен и полезен потребител на форума. Общо взето гласуването тук беше доста единодушно. За съжаление, човек не присъства на тази вечер, но наградата печели Георги Георгиев, който е известен като специалиста. И ялата можете да дойдете за нашата награда вместо него. Това е най-култовата награда, най-вещ модератор. Този човек, само ще ви кажа, че успява да се удържа нервите, откакто съществува форума. Заради него направихме събора в Плевен, за да не се загуби. Паци, ела тук, бе, че
ден. Този път аз си вземам микрофона, понеже е една много важна награда. Тази година решихме да дадем награда за цялостен принос. И той, дето си върви обратно към мястото да си сяда, ще го помоля да се върви. Ивайло Георгиев. Иво получава един от многото ваучери, които получихме от твоя агенция за гражданска отговорност. Иво получава и плагет. Химикалото не са взаимно. Обаче, всъщност, Иво получава и още един подарък, който абсолютно никой не знае, който подарък от мен лично. Председател за бившия председател. Си отвориш, заповядай, много се радвам за това, което направи за Бога. Надявам се аз да се... Официалната част не приключва с това, понеже има няколко човека, които в последните дни и седмици преди събора наистина положиха неимоверен труд за това нещо да се случи, на които аз съм лично много благодарна, защото виждате как ще път напред-назад. Първият човек, на който искаме да дадем награда, това е един от хората зад камерата, това е Иво Борисов. И там сравнително от разлика, заповядай много. И 5 години вече, заповядай. Дидо? И още един човек ми се губи. Другият човек зад камера.